Защото, господин Тасев, вашата роля там беше много съществена. Всъщност ти беше до Джокович, когато си поиска песента, нали? Аз бях най-близо. Ти му държа микрофона. Да, дадох му го. Той не ме остави аз да го държа. Виж каква война запали с това си поведение там. Виждаме ги сега Джокович, Камелия и диджей Мартен. Тази дама какви войни е палила. Тази е най-малката между Мартен и Джокович. Диджей Мартен, който доби изключителна популярност, дори при вършениците на различен тип музика от неговата вече със сигурност го знаят. Ето го момент. Само едно. 30 секунди, 30, 20 секунди, 10 секунди. Ajmo! Приготвя се, аз се приготвят 3 дана да певам Луда по тебе. Немаш? Може неко овде да се повеже sa Bluetoothom? Окей, ajmo svi. 3, 2, 1. Luda po tebe, sreće se znaja, živa rana, luda po tebe, nešto, igraješ, luda po tebe, stare, živa rana, luda po tebe i nešto za dušata, na dušata. Idemo! Трябваше ли да му я пусне си? Ти я знаеш тази песен, защо не му я шепнеш в ухото? Някои рефрени му бяха, защо не му казваш? Ти беше до него. И публиката подкрепяше. Всички я знаят тази песен. Тя е още от 80-те години. Тя не е от вчера или от днес. А Джокович му става любима преди 2 години. Някакъв сръбски филм «Южен вятър», който върви с тази песен. Точно така. То е нещо като българският под прикритие. Тогава става мафия нещо говорят, нали? Българо-сръбски отношения. Тогава става много популярен в Сърбия този филм. Той започва с песента на Камелия «Луда по тебе». Която всъщност е голям хит на Лепа Брена, нали? Обаче Джокович не харесва варианта на Лепа Брена. Не е точно така. Тя е голям хит още на гръцки от 80 Но искам да кажа, че в Сърбия е популярна с изпълнението на Лепа Брена, но Джокович не иска Лепа Брена да слуша, иска да слуша Камелия, нали? Виж, той кога за първи път започва да я пее? Да върне малко хронология. Още преди 2-3 години тук я пее на пресконференцията преди мача. Но още преди 2-3 години, виж едно видео от съблекалнята на Сърбия в Австралия. Те печелят отборния турнир на ATP и след това празнуват с тази песен. Всички! Българи! Идо! Вия! България! Вия! България! Това видео е от преди 3 години. Съблекалнята на Сърбия, след като те триумфират на отборния турнир на ATP. Още тогава поздравяват България с тази песен, защото по това време тя е голям хит в Сърбия заради филма «Южен вятър». И още от тогава се знае, че Джокович харесва тази песен, харесва тази музика, харесва това поведение и за всички е ясно, че той в един даден момент в София ще изпее тази песен. Още преди да започне, преди да започне матча, той пусна клипче в TikTok. София, чакайте ме и започна да пее. Григор, готов ли си? Григор, готов ли си? На пресконференцията изпя тази песен. За всички в залата беше ясно, че в един момент трябва да дойде Луда по тебе. Дори аз очаквах, че песента ще се пусне по време на някое разиграване. Нещо ще се случи, ще има някакъв номер с тази песен. Нямаше до края на вечерта. Гледам те така, защото сещам за една твоя реплика. Калпазани. Големи сме калпазани. Значи най-великият света с шампионския, там виждам Виктор Троицки и другите пеят и казват българи, скандират българи, веят българското знаме. На другия край на света сетили под добронамерено за нас. 3 години най-великият в спорта пее една българска песен. И ние сега тук викаме... Добре, що не кажем, че Георги Стойменов е забранил да се пуска тая песен? Има я тази... Нали има тая версия, че менеджера на Григор Димитров, Георги Стойменов, е казал,
няма да я пуснем тази. Няма да има такъв стил музика. Няма да има такъв стил музика, ние избираме. И диджей Мартен сега човека не може да каже, нали, тези, които ми платиха хонорара. Обаче пък идва другия въпрос. Ти си поканил най-големия в тениса. Той ти идва на крака, забавлява се, идва ти на гости и ти знаеш той какво харесва и да не му го осигуриш. Не го разбирам това, наистина. Затова ти казвам, що да кажем една от, може би, основната версия, че Георги Стоимов, менеджера на Григор Димитров, още много време по-рано е казал, това няма да се случи в залата, за да не знам по какви причини. Да не свалим нивото, на мен не ми харесва, ние не сме чалга държава, ние сме елитен спорт, ние сме... Това не сме чалга държава, беше оборено на тези кадри. Ама ние не сме чалга държава, това са балкански ритми, ние се веселим на балкански. Италия чалга държава ли? Че на Сан Ремо... На Сан Ремо не е да пусне диджей Мартен от Павликени в залата или Бакърджиев от Търговище да говори. Тук на Сан Ремо водещия плюс онзи, видя ли? Я да го видим, ние го имаме подготвен. Аз да кажа, онзи оркестър, класически оркестър, така, свиреше на Сан Ремо в чест на Златан Ибрахимович същата песен. Чакай да не мога го пуснем. Да, ще го пуснем, как сам преди няколко месеца Ибрахимович. Ето. Mamma mia! Ma cosa distribui? Мама мия, там може, тук не може. Не, диджей Мартен не е пускач на музика, нали? Той не е срещу 5 лева, нали? Имаш такива във Фейсбук. Окей, тогава вземете някой, който ще ги пусне. Не мога да му поръчваме на диджей Мартен, но на Сан Ремо срещу без пари можем на Златан Ибрахимович да му поръчаме песни. Златан Ибрахимович, не знам, Джокович, той може би беше предупреден, че... Мислиш ли? Да, може би. Мен се молеше искрено на диджея да я пусне. Той се молеше и след това беше много разочарован. Чак не можеше да я повярва. Може би са му казали няма да я пуска и той не е вярвал, че може да случи такова нещо. Така си мисля. Той като малко дете се чак такива чугунени глави, както едно време се казваше, не вярваше, че може да бъде. И след това много бързо си събра нещата и си влезе в съблекалнята. Да, Григор остана, наобиколиха го хора, имаше автографи, Джокович изглеждаше разочарован. Всъщност, за мен още по-голямата дискусия, ако трябва да говорим за музикалното оформление на това шоу, беше, че нито един път, според мен, песните не вдигнаха публиката. Да, имаше разигравания, които бяха аплодирани от зрителите, но нямаше нито един път голям хит, който да се чуе при някакво изпълнение. Дори да не е на български, нали? Дори да не е български песни, нали? Поне сме патриоти, българ. Те правиха стриптиз. Нали, човек като види по телевизията, той и Григор се съблече. Да. И нямаше тази песен, която е емблематична за... И не е харесва. И не я хареса. Нищо не хареса. Джокович отиде в един момент и човек от публиката го масажира. Ами веднага можеш да пуснеш нещо. Дори при тези прекрасни разигравания можеш да пуснеш We Are The Champions. Със сигурност настроението щеше да стане по-добро. Тоест този елемент на мен ми липсваше в прекрасното тенис шоу. Няма какво да добавим друго. Но ако музикалното оформление на шоу матча беше по-добро, хората щяха да се израдват много повече. И ако сме тръгнали с забележките, другото беше, че те постоянно говореха помежду си, говореха и с публиката, нямаха микрофон. Много често на големи тенис демонстративни двубои сме виждали как играчите играят с микрофон. И аз през целите 3 сета се надявах, че те в един момент ще сложат брошка или някакъв микрофон, за да ги чуваме. Джокович търсеше контакта с публиката. Постоянно питаше някой, ти може ли да играеш, не можеш ли. Дами се провикваха от трибуните, ще се ожениш ли за мен. Те отговаряха. Тоест самите тенисисти търсеха контакта и в същото време нямаше звук или тези, които бяха най-близо, чуваха. Имаше 2-3 песни, които очевидно Григор си беше избрал, поръчал предварително на диджей Мартен и двамата си правеха най-различни знаци и тези песни минаха, но някакъв голям хит, който да вдигне публиката, нямаше. Може пък да е отмъщение за Джокович, който преди 3-4 години на този турнир, на който ти казали в Белград, каза, че Григор е донесъл ковида в Сърбия. Баща му го каза. Добре, да. Той се поизмъкна малко така. Да, но тогава семейството на Джокович каза, че Григор е донесъл ковида и ги е заразил и злопаметните наши хора да си казали, сега пък ще отмъстим. И сега голямата дискусия, която се породи след матча и след противопоставянето е дали Джокович и Григор са толкова добри приятели и дали биха го направили това благотворително за децата или просто имат един и същ спонсор на екипировката и
по някакъв вид договорени отношения да са го направили. Вероятно, ама този спонсор, доколкото знам, е европейски бранд. Можеше да го направят в Париж, в Вашингтон или в Варшава. Така че първо поздравление за Григор, че го направи в София. Настоя това да случи в София и най-големите адмирации за Джокович ще дойде. Но на отговор на твоя въпрос, само след един месец Джокович ще бъде в Буенос Айрес, където ще играе срещу Хуан Мартин Дел Потро. По същия повод, фундация на Дел Потро и двамата играят със същия бранд екипировка. За да затворим темата... Абе не сме чалга държава, нали? Пък и да сме няма нищо лошо. Чалга поведението и музиката на... Чалга поведението е това да не си уважиш госта, според мен. Това е чалга поведението. Да имаш гост, все едно ти да ми дойдеш вкъщи, да се забавляваме, да правим парти, кажа, пусни ми тази песен да ми е готина, па няма тия, аз такава музика не слушам. Или да знаеш, или да знаеш какъв тип храна харесвам и да точно обратно. Ти да ядеш месо, аз да ти донеса домати и краставици, ти кажеш, може ли едно кебабче, че обичаш, кажа, няма. Аз кебабче нямам. Точно така, да, това е най-добрият пример. Комплименти за хората, които бяха в залата. Повече от 12 000 зрители, които се държаха като истинска тенис публика. Този път нямаше някакви подвиквания, чубани. Хората се забавляваха, изглеждаха добре и се държаха добре. Все едно бяха на конкурс. Ние ходиме на много събития спорти в България, във всички видове спорт. Знаеме какви хора посещават спортните събития, как нямат спортна култура по голяма част от спортовете. В Арена София онзи ден не беше така. Хората изглеждаха великолепно и се държаха великолепно и бяха част от цялостното шоу.